България не е прекратила договора си с Газпром и е готова да продължи да го изпълнява, но не и да плаща в рубли. След разговор с италианския си колега, премиерът Кирил Петков съобщи, че руското дружество прилага двоен аршин спрямо различните европейски държави. Доколкото разбирам, на доста от страните членки им предложено, че самото плащане в евро е достатъчно и те не трябва да се притесняват въобще за превалутиране, въпреки че имат втора сметка. Така че явно има различни условия и ние, докато не се обединим заедно и не отворим всичките си договори и общо обсъдим как да се справим с този проблем, има опасността да ни играят отделните страни членки на базата на различните условия, което не е добре за целия съюз. В момента цената на газа зависи от холандската борса, където поскъпването на синьото гориво е почти тройно. При настоящите условия плащането в рубли крие риск за България. Валутно-курсовия риск е огромен. Това е два пъти и нещо увеличение само за няма и два месеца. Тази котировка към момента е близо 90 евро за 1 мегаватт. Миналата година по същото време била под 25 евро за мегаватт. Следващият отоплителен сезон се очаква да е на по-високи цени. Газ за битовите потребители и бизнеса ще има, но проблем може да се окажат топлофикациите, които в момента консумират 2/3 от цялото количество газ. Бъдещите сделки на борсовите пазари показват от второ тримесечие на 23-та година или поне към момента каквито са сериозно успокоение на цената на природния газ. Тоест зимния сезон, който предстои, изглежда, че цената ще е висока, но след това сделките, които към момента се сключват, показват, че цената ще се успокои значително. Дори Европейската комисия да не изключи България от петролното ембарго, страната ни ще наложи вето, за да може да продължи да работи с руски петрол. Не може толкова лесно да бъде заменен един петрол с друг в цяло, защото това ще намали коефициента на полезно действие на самата централа. Оттам може би ще доведе отново до поскъпване на горивото. В сряда работна група в София трябва да изработи механизма за общи покупки на газ. На нея ще се дискутира и за плащането в рубли.